Радулинка, малка и мома. Една легенда за нашето село. У нашето село и мало през царските времена. Все многодетни семейства. Кой по 8 деца, кой по 10. Моята баба е родила 12 деца. А едно семейство си имало само едно дете и то било момиче. И се казвала Радулинка. Радулинка у градинка, под трендафил, дерев везе, песен пее. Радулинчин татко, по двор шета, ръце кърши, сълзи рони. Загледала го Радулинка, па го пита: защо плачеш, тате, защо сълзи рониш? Радулинко, мила щерко, кът ме питаш, че ти кажа: сега се дойдох от пазаро, царски барабан биеше, тежко и горко, кой си нема мъжка челет, войник да иде. А я си нема мъжко чедо, нема кой войник да прата. Радулинка се обърнала към него и казала: тате, и да това кола има. Яз ще си да млад войник, с моите братовчеди, с чичовите синове. Па иди на пазаро, па ми купи бръза коня, тенка пушка и мъжка руба. Отишел баща и купил и руба, купил пушка, кон, облекла се и заминала войник с първите братовчеди, с чичовите и синове. Добре, ама като отишла във войската, се прочуло, дека има мома войник. Наредил то командир там, а да всичките да идат на баня. Тя си отишла с нейните братовчеди и не се издала. Стигнало чак до царе, че има мома войник в тая войска. И наредил царе как да се разбере коя мома, рекла царицата. Докарайте целата войска в моята цветна градина и мала цветя тя градина. И аз ще позна коя е мома войник. Отишла войската вече в градината, кой гледа, кой отчине, кой замине, мъже. А Радулинка свила най-хубавата читка шарена и се затъкнала на левата страна на главата. И така се сама издала, че е мома войник. Вместо да я царе да накаже, той я наградил за тая доблест, където мома, още на времето, смела да стане войник, да защити честа на татко и че той е немал син да служи в войската. И същата легенда я превръщат в песни. Едната е бавна, едната е бърза, едната е на жътва. Бавната е така: Радолинка, уградинка, Радолинка, уградинка, уградинка, потрендафел, леле, потрендафел, дереде везе. А на жътва така: дереде везе, песен пее, Радулинка море, малка и мома. Да ви благодаря за участието, да ви връчим пакет и грамота. Благодарим ви. Благодаря за подаръка. Да сме живи и здрави. Следващия пирин пак да може да дойдем.